Днес отбелязваме Деня на Земята. Основната идея на международната инициатива е опазването на планетата. Тази година кампанията ни призовава за по-отговорно отношение към ресурсите на Земята. Един от начините е повишаване на енергийната ефективност. Това е в основата на така нареченото пасивно строителство. Какво е то, разказва Марина Евгениева. Това е жилищен комплекс от пасивни сгради в Германия, а това пасивна хижа в Австрия. Общото при тях и останалите подобни постройки по света е, че потреблението на енергия при живот вътре е близо до нулата. Пасивните къщи всъщност са едни сгради, които харчат изключително малко енергия, близка до нулевата. Това е радикална строителна концепция, която променя начина на мислене на архитектите. Освен че не хабят енергия, често тези сгради могат и да я произвеждат, като на покривите им се поставят слънчеви колектори. И докато в Европа има десетки хиляди пасивни сгради, сред които жилища, офиси, детски градини и музеи, у нас за момента има само няколко еднофамилни къщи. Собствениците им са инвестирали 10% повече от парите за обикновена къща, но освен че помагат в грижата за околната среда, в бъдеще ще спестят и много пари. Постига се чрез много добри качествени изолации, чрез качествени прозорци с стройни стъклопакети, които са балансирани по външната обвивка на сградата, т.е. където е възможно, повече прозорци проектираме на южната страна на сградата, по-малко на север. Постига се чрез вентилационна система, която постоянно вкарва пресен въздух в сградата, така че всички да дишат чист въздух вътре. Идеята пасивни сгради добива популярност и у нас. В момента се проектират още 5-6 подобни къщи.